За първи път през 2015 година изложението Бата Агро ще има две издания. Първото стартира на 4 март. Бата Агро се утвърди като най-престижното изложение за селскостопанска техника в България, най-голямото на Балканите, най-голямото, разбира се, признание, желанието на нашите клиенти да посетят изложението и, разбира се, желанието на изложителите, които всяка година се увеличават между 15 и 20%, което е един сериозен ръст, като се има предвид все пак последните няколко тежки години. Христофор Бунарджиев обобщи, че лошата в метеорологично отношение 2014 година е сериозна спирачка за инвестиционните намерения на земеделските производители. Ние считаме, че по-сериозните, по-тежките инвестиционни намерения съзнателно биват отложени за момента, в който програмите ще стартират. Ето защо пролетното издание на Бата Агро ще бъде тест доколко правилно организаторите са преценили неговото провеждане в този период на годината. Подготвили ли сте се за евентуални изненади на времето през пролетното издание? Ще има покрити площи, като сектора, свързан с торови препарати, за продукти за растителна защита и семена, ще бъде изцяло под покрив. И сега, разбира се, площите на изложителите на селскостопански машини, предвид на мащабите и размерите, няма как да бъдат покрити, защото, знаете, там средният щант е между 800 до 1200-1300 квадратни метра, което икономически не е рентабилно да бъде покрито. Но искам да ви кажа, че може би най-голямата палатка в България ще бъде на Бата Агро. Бул Агро Груп е дистрибутор на широка гама селскостопански машини, торове, семена и препарати за растителна защита. В Бата Агро мартинското издание ние ще се представим с два отделни щанда. Единия, който е нормалният ни щанд, с който хората ни познават, щанда с машини, и втория щанд, който и до сега сме го имали, но беше на открито, сега ще бъде на закрито. Това ще бъде щанда, който е свързан с продуктите за растителна защита.